Е, вати хейтъра си, днеска не си в настроение. В настроение съм, ти ми го развали за 2 минути. Помощ! Господи, помогни ми! Не ме изкарай ме! Здравейте, аз съм ShadowHex и добре дошли в днешният епизод на Human Fall Flight, където аз и монстъра ще бъдем в космоса. Преди да започнем, ако желаете още на тази игра, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. За всички, които не са видяли, влогът от Барселона вече е качен във влог канала, така че отивайте и го гледайте, а линк към него ще откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Идве веднага да не те подпаля гном такъв. Горящ гном ли искаш? Печен. Да. Чакай ме, не ме печи още! Е, сега ще станеш като... Суров съм по-вкусен. Аз съм като суши. Пъдъчите ти яйца. А, айде да ме фанеш. Ще те хвана за... И ще ги отскубна. Малките мандаринки. Не мога да ме пипаш. Я да видим какво ще правим днес. Днеска ще сме Междузвездни войни, знаеш ли? Тамън съм с Междузвездни войни скинч. Хайде, монстре, добре дошъл в космоса, където, мале, каква е тази кредитация, бе? Дили, чака да ми зареди! Не! Благодаря, ето зареди, сега. Оле-ле! Виждам ръчка, отивам да я дръпна. Ръчка! Ръчка! А, трябва да насочим лазерите на другата страна. Чакай. Аха, добре. Видя ли го? Видя го, завъртам го в момента. Ай, трябва да го държа, за да го завъртя. Да бе, да. Има две врати. Да, видях пръчката, към която трябва да Абе, това много бавно се върти, бе. Забелязвам. Ти въртиш ли другия? Аз даже съм те изпреварил. Защото аз го бях пуснал, за да видя дали ще се върти сам. Е, да бе, да, то много екстри. Е, мога да дръпна ръчката и да се завърти сам до край, къде знаеш. Оп. Тук сега трябва прецизно. О, готово. Давай твойто. Айде бе. Чакай, чай, че я изпуснах, бе. Леле, ти какво куцу магаре си. Светна, готово. Отвори се пътя. По-точно от твоята. Къде си? А, мале... Мале, това прилича на гигантска хеликоптерна площадка. Моля ти се, не се опитвай да правиш сравнение. Не ти се отдава по никакъв начин. Тоест пак я го виж, хъпише. Бутон? Ей, как ти го отворих? Яба! Което и са? Тук? Не знам, нагоре виждам. Ело едно. Две яйца! Киндер! Сюрприз! Чакай, ела да ги свалим. Значи аз правя левия паркур и десния. Или си избери си всъщност. То така ли не трябва минем и през вата по принцип? А, така ли, чудесно. Май. Опаля. Чакай, мога ли направо да си го скоча? Не, трябва да се хващам. Ще те изпреваря. Изпревари и смъртта изпревари. Е, стига бе. Помислих, че скачам по-високо. Аре да ми ще чакаш. Еми, то аз си го... Просто ще скоча на това. И ще те изчакам отгоре. Охо! Айде! Аз пак паднах! Ей, ще поудея за 2 минути, разбираш ли? Ласко! О! Бай монстъра те чака отгоре. Бай монстъра! И да ти го пусна ли? Аз друго ще ти пусна. Чакай, Васе, заповядай. Не бе! Ще щупиш яйцето, остави го! Е, аз не мога го махна от тук, вот. Така ли? Трябва да го кача на това, май. Не! Айде, пай да скачаш. Гравитацията ме прецака! Брат, ще щупя нещо. Пак ли бе? Гравитацията ме изстрели, не ми даде да завия. Добре, знаеш какво се? Бам. Събарям го първото. Изчака, аз ще взема второто. Добре, чакам те. Не съм направил нищо. Ей, така ме изстреля да преди. Айде, шадлям. Много, то е лесно, обаче играта. Днес... Е, така ми изстрели, виж! Пусни ръчичка! Добре, подържи, че се скачи! Браво, виж как! Бе, отиди към края на това вече, така, браво! Знаме, бе! Чакай, бе! Бе! Васко, бе! Човек, просто не ми е писано! Добре, изчакай! Служивам пулата, не съм я пуснал долу, моля ти се. Предполагам, тук трябва да я вкарам, да. Та съм пула. Айде, влез, бе. What? То тръгна без да съм го вкарвал. Чадолинка, хекса, хекса. Добре. Айде ме, молим ти се. Защо има L1 и L2? Това да не е контролер за PlayStation. Може. Оп, оп. Значи без гравитация просто... Какво без гравитация? На Васко, къде си, бе? Младеш. Така, стой сега. Пусти ме.
Чакай, ето така просто. Готово. Елементарно. Сега отпред е това. Готово. Без проблем го минах. Къде си? Къде си? Ето. Така, аз съм. За ръчичка ще летим. Чакай, аз хванах за гърбач. Чакай, засилваме се един път, сега ще хвана аз. Да. Аз съм се похванал за тебе. Я ме пусни направо. Чакай, чакай, усакът ти ме бе! А, пак се държи, помощ! Чакай, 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 дръж, пусти! А така, айде! Акробат, напред! Абе, назад бе! Напред! Оправиш ме! Оп, готово! Стигнах! И... чакай ме да дойде и аз. А, не! Сега си го... взимам със себе си, ае! Аз за кога дойдох до тук въобще? Еми, не знам. Аз ти казах, че отивам за второто. А, айде. Чакай, не, Васе! Мани ги тия рубини, мисля, че трябва да ги сложим един от ляво, другия от ясно, за да отключим първо съседните стаи. Да, трябва първо съседните и после това. Добре. Айде на там. Аз слагам не от две. Чик-чирик. Отвори ли се? Не знам, сега ще вкараме. Аре, о, влез. И сега гледаш, излиза Йола от тука. А, нещо работ... стана. Какво стана? Не знам, чух някакъв звук. А, отвори ми се моята стая. Стой, само твоята се отвори, да. Идвам. Няма прямо при нея. Кам. Опалянка. Давай. Оба. Чай, че се зашива. Мали, това как засилва. Доста добри пъзели до момента. Да. Сега ще трябва да си дръпнем стълбите. Да, само трябва да видя къде да отидем. Аха. Не бе, добре. Това трябва да си го дръпнем насам. Мърдаше го въобще, защото да. Не виждам. Мърда се май. Айде. Май ли уни обаче? Мърда се. Ти го каза. Чакай, ама да го путаме. Абе... А, да. Да, работи така. Трябва да го путаме. Мърда се. Що? Добре, дай сега и другото. Айде. Мини отзад да видиш колко по-бързо е. Да, като буташ отзад е по-бързо. Оп. Айде. Двойна мощност. Имаш чувството, че не се движи. Чакай, да, удари. Да го завъртим. Да, ето така, готово. Перфектно минава. Чудесно. Ей, сега ще те хвърля в космоса. Ама аз вече съм в космоса. Нищо, аз съм, е така. Просто съм на кораб, при на станция, каквото и да е това. Оп. Кледи, как му върви на тоя днеска? Не, му просто се... не бива да нямам гравитация. Така ще кажеш. Бива ли тебе? Айде, защото си отваряш устата. Горе има друга капсула. Аз не че паднах, просто се въртне, за да се опитам да те хвана и те путна. Оправдание, аз съм горе, ако искаш да се качвай. Ще кача пък, как да се кача. Що, аз я взех. Защото говориш глупости, сега и ще ме принудиш да се кача догоре. Няма! Спирам те със силата на тази яйцеклетка. Това е жълта, каква е яйцеклетка. Оле, знаеш, че май го заклещих. Добре. Заклещи ли го? Не. Излезе. Добре, айде идвам. Бам. Отваря другата врата. Ми, най-вероятно сега това трябва да го сложа отдясно. Аре бе! What? Не удря се, в тавана се удръж. Не го видях. Тук какво ти свети, бе? Синьо. Добре. Я е там, вдясно да го сложим. Майде, завивай. Не бе, аз там съм сложил, и тука ти говоря. Ама там не се отвори в стаята, бе. Ама пробай тука първо. Абе, трябва да отворим другата стая. Ама тука там зелено не виждаш ли? Добре, докарай зеленото тогава, отиди да го вземеш през това време. Защо не ми го пуснеш? Аз не съм разбрал, че има цветове. Ами... Само за зеленото има цвят, за другото няма. Аре, бе! Хвани го отдолу, бе, пич. А! Костенурка такава. Аз се чудех защо така ми светна. Ами, не е очевидно, я. Ето, работи. Идвам ами, не съм забелязал, ти казах. И сега там май трябва да има червено. Или? Еми, някакъв друг цвят трябва да остава. Бъц. Ей, как се изстреля, бе! Пак ли същото? Да. Добре. Червено. Да, две еднакви са. Така, я блъскай ти едното, аз другото през това време. Не работи, трябва да бутам и двамата. Напротив. Бавно е на куче. Не, бавно. Си. Той е направено за един човек.
Няма как да е бавно. Ей, така ще го сложа на криво обаче. Защо? Така няма да мога да скочим до асансьора. Ще можем. Трябва да бъде по-трудно. Просто го ударите мържеш и да го маневрираш. Какво се правиш, бе? Не мърдръж, бе! Не прецених правилно ситуацията. Его е капкан мръсен. Айде! Ей! Еми, ти направи едното, аз направих другите сега. А ти ме избута надзад, бе, човек. Не те ли е срам? Падна ли, бе? Капкан... Бе, мале ти чак накрая паднаш от телепорта. Много ме изстреля, много ме изстреля. Така е, като някой не мога да бутат. Не това, а то горното ме изблъска. Да, защото се беше разконцентрирал заради предното. Мале, то напред има още. Гери го бе, некадърник. Кой е некадърник? Аз съм паркуриста на паркуристите, бе. А, я, видя ли това? Видя ли го? Кво стана, бе? Падна ли, бе? Падна. Аз се пуснах, затова паднах. Да. Но ще си го е правил, брате Василий, много си некадърен. Ма, дежей, ще го правим бакиите тука. Какво на къв език проговори? Ще го правим бакиите, викам. Ама аз ще го направя, не го... Не се притеснявай, ето направих го. Мале, аз чак на тавара се ударих. Ага. Ще ме караш аз на кълът да скачам. Къде си? Взех яйцето. Ще хванем червения гъс. Къде си? А, кога мина до там, бе? Тайна. Аз те чакам да скочиш да те хвана. Крада го. Скочил си просто. Как тайна? Каква тайна? Бах ти тайната. Сега ще се забавиш на тия. Чакай малко. Стой. Искам да ти го фърна там да видим дали ще го вземе. Стой ме. Върни се за малко. Върни се от тук да ти го фърля. Има ли значение откъде ще ми го фърлиш? Стой там. Ще го фърли някъде другаде. Така. Стой. Кво? Я мога и да мина? Не мога да мина. Дай си ми яйце. Не! Не! Как? Не можеш. Прецаках се. Девид, исках да те затворя. Не. Оф, не видях, че е вътре. Айде, излизи. Ей, извади късмет. Аз ще мина първи. Няма да ме затваряш. Извади късмет, мизерник. Аз не знам, че си чак такъв предател, че да ме затвориш. Накосъм. А, просто мислех, че съм минал линията. Принцип, червеното е моят свят, ти си си дама. В тази игра е моя, защото аз съм червен. В случая, ти си бял. Така... Нещо стана с гравитацията, оправи се. А, тя се засилва! Стана по-силна даже май. По-силна ли е? Мисля, че е нормална. Просто не се струва, че е по-силна. Монстър, имаме код. Добре, виж просто кода. Запълни кода. Ами, добре. Той е пред тебе. Ами, верно ли? Така. А, добре, тия купчеш от стока трои за слагане. Просто майка ти служи се, бе! Елементарно е! Бе, бич не мога да не застава. Не спира да се клати. Така... Давай, последно блокче. Вас виж как се хванах. Видях. Оф, ти не си добре. Айде. Дрън. Направи ли го, бе? Е, направи го. Да не е наобратно. То се смени кода, бе. Аз всеки път има различен код ли, бе? Да, сега трябва друг да направим. Айде, въй маняк. Давай. Чакай. Явно ще има няколко кода. Премести го това отпреде. Така. А, готово. Тръгна. Айде. Ние сме. Към зала номер 4. Не, начко, май по наистина повече тегането. Гравитацията е по-силна. Да, въй. Мале. Добре, сега... какво е това са? Влакчета ли? Някакви влакчета. А, не, ще трябва да свързваме пътища. What? А, виж има нещо. Става батерия. Трябва с магнита сигурно да... А, не, батерия. Просто е батерия. Какво трябва да направим с тази батерия? А, там трябва да я сложим. Та има няколко места за батерии. Ева тази да я направим първо. Оп. Внимай да не объркаш полосите. Беги от тук. Така, добре. Заклещи ми се ръката, помощ! Оправи се. А тук гравитацията май се намали пак. Я? Не знам. Не, сега се оправи. А, не, няма, нищо не се оправил. Я вземи батерията. Ей, чакай. Е, трябва ни батерията, за да активираме асансьорите. А за тук ни трябва две батерии. А, what? Значи сме на другата страна. Айде, че път пъдъка ме чака.
Ти всеки път, когато трябва да правим нещо, ядеш. А монстър е? На батерията и пада батерията. Ми побързай тогава. Ми да, няма да е зле. Че после не знам. Хейра, още един път ли, what the fuck? Докарай батерията, докарай батерията бързо. Давай. И още пътувам. Това прави. Да можеш и направо другото да го минем първо. Еми можеш, ама... Това се не мога да я махна. Можеш, карти, дърпай. Дърпам със все сила. Явно не е. Лич. Айде бе, скормия! Не мога бе! А, успях. Добре. Ей, тъмън тъмнах. Мале, колко дърпане, колко нещо за да я изкарам. За една батерия. Сияно сия тази батерия. Слагай там първо отляво. Виждам, дигни ме. Ще дигна. Айде вас, муш. Аре бе. Поне аз сложих като хората ли, аре бе. А, да. Ми... Ми бъгва! А, добре, вдигаш ме. Вау! Трябва да я държа, за да тръгне, защото иначе се заклещва в бялото. Така... В синьото, аз съм в бялото. Добре, първата част е тук. Оп! Помоги ми да я дръпна. Може да се извадя просто. Че ще ти плясна две батерии през главата. Айде, шмук. Ох, бе, да ти съхне батерията, бе, майка ти, бе! Ай, миричката батерия, какво я правиш? Трябваше да я изправя. Дай! Абе, виж, че не работи, ето тръгна. Тръгна. А, почти сме на края, доколкото виждам има още един корпус. Махай. Така. Добре, вземи батерията, аз взимам двете части. Общо ще играеме на подреди конструктора или какво? Да. Лего в космоса. Космическо бебешко лего, махни се. Давай, вземи моето, пръчката. Моето ръбче, моят правоъгълник. Вау. А гу гага. Не мога да се наведа. Това го вземеш, за да не мога да се наведа. Аз трябва да се върна, не ме интересува. Ти си го пожела. Аре, слагай, има други места, може би не е тук. Не знам. Ми разгледай другите кръгове. Ето, аз намерих на правата батерия, къде е. Така ли? Бра, да, после на друго място. А, значи това не е за тука. Това ти е формата. Г. Г. Там ами, трябва да е, няма къде. Може да при мене. При мене има Г. Лесно ли влезе? Да, много лесно. А, ето бе, то си стана директно. Окей, значи просто съм бил на грешното място. Да нашмугаме батерията. Къде е батерията? Аха. Давай хайде, към L2. Да, да. Тук едното трябва да е... Какво да е? Като змичеловито. Абе, пич, моля те не го мисли. И двете са там. Просто ще ги вземем и ще ги сложим. Що се чувствам се едно ходя по-бавно от всякога? Може би не си в грешка. То не айде, мога да Катери. Така. Уап. Добре, а не, Абдал такъв не скачай! Си много просто животно, махни се, ще га сваля аз. Защо се заклещи? Защото я сложи на асансьора, бе! Защо да я хвърли на асансьора, обясни ми. Той не пада ли? Не, ако извада батерията. Аз откъде раздам? Това чак сега го разбирам. Ич. Айде. Всичко усложняваш. Вдигни го. Ще ти го дигна. Ох, харесва ли ти колко на високо те го дигнах, а? Искаш ли по-нависоко? Да. Това е С като за шадля. Не, върху това, моля те. Добре, айде, оставам ти да си вземеш сото, аз взимам това другото. Да кажем, че е мът. Много прилича на мът. Я си... Искаш ли да те затворя сега? Не можеш, не се затваря. Другия бутон, ако натиснеш, ще се затваря. Не се една затваря. Обещавам ти не се затваря. Добре, що ми обещаваш. В смисъл с бутона, не мисля, че еднаш ще про, майната. Така, аре бе, няма кой да те чака. Е, батерията ти сварям тук. Оставам ти батерията, ако ти трябва да отивам. Насаме!
А, добре. А! Чува се как все едно задника ми се търка в стъкло. Нарича се... А, добре, как ти е? Това не трябваше да ми го казваш. Айде, пети номер. Я, затваря ли се да видим? А, затваря се. Монстъре! Мале, планетата земя! Ти си... Как посмя да скочиш? Ми пука, брат, и не си помисли, че може да няма стъкло. Още по-добре, ако няма. Мале, завива ми се свят, като го гледам. Я, е, ще там си пред... ти. Виждам ти блока от Люлин. Я, чакай. Вижда ли се България? Пич, чакай. Виждам Великобритания. Над Европа сме. Не мога... Бяхме. Бяхме над Европа. Да, България се вижда. Ето я там. Къде бе, пич? Е, там, точно към ръба. Не, нали виждаш Италия къде е? Чакай. Ето там е Черно море. Нататъка. Просто е на ръба. Не го ли виждаш? Сега къде сме? Ти си точно на Англия. А, не, ти го виждаш различно. А, при мен е мина много преди това. Аз съм момента, точно над Франция в момента. В момента при мен е пълен мрак. Аз не... съм точно над Франция. Ето там е България, виждам я. Добре. Айде. Сега какво имаме, някакъв пъзел? Естествено, че имаме пъзел. Натискай бутоните едновременно. Да видим какво ще стане. Пусна газ. Май не отвори стъклото, я! Самоубиец. Не. За жалост не. Това международната космическа станция ли трябва да... А, отвори се напред, бе! Ама нещо по-бавно. Имаме паркур. Айде! Паркур! А защо няма гравитация? А, има. Добре. Така не, има по-слава. Така да няма. Отговоря. Да, не, точно. Не, има гравитация, просто е по-слава. Мале. Монстре! Падам! Падам! Аз съм на... У Африка айде, паднах! Айде, прибираш се в дупница. Не паднах у Африка. А, тия се чупят! Я да видя къде сме. Сега съм над Испания. Бах ти малката планета. Да, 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 да. А, това е таймер. Паднах пак. Пич, паднах в Либия. Аз паднах в океана. В Индийския океан. Ох, добре, дай на ръж. Бързо. Чакай, бе! Ай, приятно падане. Испаньол? Изчакай ме, че са падат, бе. Изчакай да ги скачаме заедно. Изчакай там, спри. Чакам, бе, чакам, чакам. Невестулка такава. Не съм невестулка, ти си невестулка. Давай. Оп, готово, айде, добре. Давай, бързо. Аре, раз. Два. Три. А, герой ми не скочи. Така, айде ся. Сам ще го направя. А това как кликна преди да съм скочил? Ще хвана, ще те хвана, ще те хвана! Давай последно! Оп, тука съм! Айде, на главата ти! Айде! Аааа, изяде ме! Помощ! Господи, помогни ми! Не ме изкарай ме! Това трябва да скочиш на това, не мога да съм... Помощ! Няма да помогна на такова нещо, погледни се! Ще те убия, помогни ми! Как да ти помогна, като ти си разтегнат като кум? Събира платформата! Изяде ме! Ти че изглежда точно като някакъв жираф. Аре бе, помогни ми бе! Как да ти помогна бе, да разпълни се? Няма стъпи на това! Стъпи на шибаната платформа! А така. А сега ми помогни. А, добре. Мале, животно мръсно. 6 ли бе? От... Как така 6? О, има някакъв компютър. Дано не е като твоя. Сега какво ще унищожим планетата Земя ли? Айде натисни старта! Всички бутони, един по един. Не мога ги натисна. Буквално не мога ги натисна. Чакай. Първо натискаш това, мръдни се бе! Бе, не мога да го натисна бе! Остави ме, че ще щупя нещо, обещавам ти. Ето, натисни старта. А не, то трябва да го задържиш просто, ето, само ще стане. Така, ей, живота ти оправих. Леле, така ме оправи, че... Лъп. Лъп. Мали, той му още? О. Е, пак ли бе? Спокойно, това мисля, че е вече финал. А. Пак лазери. Давай, трябва да ги пренасочваме. Имаме е, три. Е, верно ли? И там нагоре има някакъв фонтан. Има седло. Е, седни.
Ще седна на... Чакай, къде трябва да го насоча това? Не знам. Мисля, че това е на ляво този път. Арде? На някъде ще светне. Ти си на още натам, ти трябва да направиш цяло обиколка. Кой ти каза? Защото виждаме, ето тук са при нас, при мене. Къде бе? А! Абе, чакай бе, натам има нещо. Ето, направих го, едното не е Василина, саме. А. Е, това тук къде съм под него сега. Да. Е, това тук. Чакай, е, аз можех да мина по по-пряк път, ама не го видях, аз си мислех, че натам трябва да кара. Добре, отивам към паркура. Ма някакво влакче между другото. Ти си влакче. Така. Ето светна нещо. Да, ела стартира се. Чакай. Имаме... Какво се е стартирал? Падна нещо, някакъв кабел. Кабел. Аха, тук жълтия кабел трябва да го сложиш тук. Остави го за сега. Е, ще го взема, как ще го оставя? Е, той не трябва да го слагаш тук, трябва да го сложиш... На... Е, там. Ще видиме. Е, аз го виждам. А там горе... Това има място за жълт кабел. Най-вероятно има още един жълт кабел горе. Не, има червен. Ама то ми трябва още. Да, трябва ни 4 кабела, ние. Добре, аз взимам 2, ти взимаш 2. Така. Бутнах червения. Сега ще стане пълна плетеница. Добре, ти ще си го слагаш червения. Аз отивам за другия. Какъвто и да е той. Син. Добре, а оставам ти лилавия, защото е за финал, пускам синия. Добре. Айде. Отиди да ги наместваш през това време. Не, има още за нататъка. Има интересни работи. А не, чакай, това е финалния паркур, няма значение. Искам да те гледам, то после мога ги наместим винаги. Така, гледай сега. От... Леле! От кой път? От 18... Може да се пусеш за татка. Да бе, спокойно бе! Аз съм тука... И сега ще паднеш. Това е Индиана Джонс. Айде ти си, знаеш какво ще го минам с теб. Чакай, аз не... Добре, ма ту имам гравитация, ту нямам. Мен това ме прецаква. Който обича гравитацията достатъчно, ще я има винаги. Много си адекватен. Не знам. Чакам. Така. Добре, последен джъмп. Фани го то с лилавия, фани го то с лилавия. Гледай ти да не хванеш друго. Така. Фани го лилавия. Хващам го, айде. Фани лилавия. Заедно с него. Фани лилавия. Мозът, маре, помислих, че го изтърва. И да го изтърва какво от това, от червения. Добре, аз си вкарвам лилавото. О, вкарай го лилавото. Това е розовичко, даже. Димай да не объркаш някъде. Искам да го объркам сега, заради тебе. Я да го карам синя. А то само се вкарам. Ти верно ли? А, добре, отсели го. Така, синьо... Чакай да направя една плетеничка. Абе, стига бе! Не си дошъл тука сега да ми плетеш кабели. Май ми изкарат света между другото. Добре. Ох, кап. Шмугна ли се? Шмугна ли се? Нещо не е наред. Синя ми изглежда много сус. А, ето ме тръгна. Ей, дъгата! Powerpuff Girls! О, не, не ми напомни на това. Аз съм унал зелената маймуна. Лошия. Айде, към изхода! Дай ръчичка. Добре, дупа става. Дай ръчичка, Фаранус. Моята награда. На монстъра, ммм. Хубава награда. Как го носи? Супермен, Супермен! Сега ще те боднем с него заедно. Айде! А, не. Отиваме в Африка! Не, това е... Южна Америка, май! GG! Това беше Африка, между Южна Америка и Африка. И така, минахме нивото успешно, надявам се да ви е харесало и да сте се забавлявали. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!